За нищо. Ма нищо. Има ранкет в думата. Но преди него има ъм, т.е. не. Чайте, какво? Ма нещо пише ранкет. Има и думата ранкет, тъй че... Трябва да изпитиме те са. Но пише не ранкет. Е, какво от това? Няма да има щитове тази игра. We have to get rid of the potato. Potato? Get rid of the potato. Айде никой друг да не банваме, просто да само щитовете. Не, мира, защото тя също става като щит. Нищо, че аз игра с нея. Какво абонатите ми са се намалили с един? Какво имате предвид? Какво че се е намалил? Абонатите в YouTube канала ми. Се ансъбват. Подготви се да знаеш кой да псуваш. Не, не, аз не псувам, Боби. Да, но довършиш работата. Не. Да. Не. You just finished this job. Task job. Аре, най-долу. Мисъл, явно това е бойкот на моите смисъл, приятели, да. Защото се отказах от Fortnite. Това ли е бойкот? Тук ти... Ми. Не ми значи да снимат тъжен живота. Това вчера се изтрих. И затова... Не, те са проливат цели реки от сълзи. Знаеш колко ме интересува Godzilla. Fortnite, една умряла игра. Също с Боби съжалявам, че не те послушах още от самото начало. А, добро утро. А, Злати, и на теб дължа много. Благодарение на какво? Теб се отказвах всеки божи ден. А Боби ми помагаше, като ми казваше, откажи се от този грях, синовен. Да. Защото ако не, Kirby will find your sins unforbiddable. And you don't know. Като цигарите. Да. Давай. Come on. Get banned. Давай. И аз знам ти къде живееш. Но никой не знае къде съм аз. Добре, айде. Ще питам Чичи Гугъл. Не, той просто ще бъде. Къде живее Борис Тойски? Гугъл знае всичко. Той е вен, че тук се мъчеше да ме мери с отпасно. Чакай, ще го напиша в Гугъл къде живее Борис Тойски. Е, дай, аз това ще напиша. Това ще бъде бактита шака, ако излезе. Да. Наско Сираков. Екскузе, млада швац. А, тук? Влизат, е тука. Какво? Борис Макарлиев, чай, какво? Обих я. Излизат ми някои библейски неща. И библията включително ми излиза също. Откъде ги разпозна, че са библейски? Бате! Жот ми излизат снимки на библията. Дейм, сън, това гробище е станало! Та ме гледаше! Я ще иста ли? Искам да пробвам да иста. Какво направихте? Добре, няма да бия искам никой. Искам да пробвам да иста. Давай, вярвам в теб. Само ще ти помогна да видя къде е тая. Не, или тоя. Само я намерете и... Не кажете. И ако есна, аз се кефа. Бра! Ми давай, злати. А ако ти умреш, тогава ще ръшна. Не! Това е някакъв бич! Това е кенеф! Убия на плюнка е Венци! Венци на плюнка е! Ако не убиеш! Okay. Добре бе! Чакай! Чакай да те кикна набърже. Не! Болт грифинг ще ти дам. Ама не можем. Да кикваме. Не, да как щех да ясна? Защо ми излиза читанка за втори клас? Защо не? Стоевски и читанка. Не. Да, по-яро ти си в читанките. Да, в читанките. Я да видя много повече резултати. За него в първите класове. Познават ме хората. Боби, играй с това... Кавейра. Нищо, че преди... PP Island. No. Не. I can milk you. Дори във Facebook не мога го проследя. Смееш се като... Ония от...
Как се казваше от финия си фър плоня злодея? Доктор Дуфеншвайн. Да. Доктор Швайц. Швайца. От колко време не съм гледал аниме Disney Channel. Да, Швайца. Я, мога да се... Аз никога почин я гледам Disney Channel, защото там са пълни педерасти. Аз почин я гледам такива YouTube карти, не такива картите. Господ Бог! Господ Бог! Там просто са някакви съвсем пълни идиотски... Да, Сой Луна и глупости там. Да. С това ли са напълнили Disney Channel? Да, Disney. Добре, че е много махме. Николодиан все още живее с SpongeBob. Кой? Манко. Какво е карта? Потока нормално все още. Да. Ами честно, едно ми махна Disney Channel, аз не гледам това. Да, за втори път ти съсипам живота. Тука. А не от другата страна. Ето там. Пако! О, тия телефони, човек! Ти хвана ли някой? Не, страх. Не, бисто там има хора ли? Амару! Къде? На Ато, на Бето, де. Ама да, да ето е, идва. Не IQ. Вътре, само. IQ, и Амару. Мамицата ти спри, бе! Ето, ето ги, три пъти са, та от саме цели 5 минути. Ба ти пацата Амару. Да, да, сетих се. Чек 5 минути ме цели и не мога да му убие. Убийте. Да, да, с пацата. Убийте пацата. Пацо. Боби или ги ти къртиш или те къртат на улицата. Топ. Да, слава. Как не го видя? И нашия. Той нашия, нали, един такъв мощен. Леле, ама аз я съсифам. Аз мислех, че сме дошли, защото това е бахти идиотския сайт. То тук нищо не можем да правим 50 прозореца. Ми ние там избрахме всички. Аз след този един ранкет ще отида да ям. Аз съм свиня, Колев е депел. Дайте на кичени трофи. Дайте на кичени трофи. Еса. Бум, готово. Ен труфи, най-долното. А, Бето ли ще играе? Същия. Ама това е unranked. Това много ме кефи. Това са е Путина, нали? Да, да, и на Тръмп е същата музичка. Не мога да щупа скапаната лампичка. Скапата. Честно, Боби... Скапата, да, скапата. Какво ли... Капа. Си... Как е протичал гейминга при теб преди да почнем да играем четиримата заедно? А, при мен ли как? Да. Не, аз си играх Fallout. Абе, говоря преди да се съберем като цяло ние четиримата да играем преди 2019 година. А, преди това като цяло. Да, когато за първи път започнем. Да. Играх някакви джутски игри, съм там, нали, той идиот краси. О, да, Крет ти лъжеше, че отива да се подстригва и не идваше. Иди съм, бе! Пом... Да, отивам при баба и дядо, че те са нали са на северния, ще имам полно. Е, аз като хова при баба и дядо се взимам PlayStation. Ама ровец се е качила. Е, зърно, зависи. Е, да, ама те нали живеят спак в банка там. Не! Къде? Какво направиха те, бе? Къде си? Какво? Бати, човек бе, това е целият китайски народ там! Да бе, сарендер, ей сега да си сарендер. Бати... Поне убих ли я? Дори не я убих! Аз не виждам нищо, аз изстрелях 200 000 патрона. Yes, I'm dead. Боби остана само. Убий ги. Има двама на двато. На Бетфо. Крет се изпаде. Брат!
Да, Боби, ти си мъртъл! Той нямаше шанс, нямаше шанс. Да, той ако беше така... Или ги беше бил, чакай така. Той е мога да игра приорите. Не знам. Както ти рече. Ай, почва бито, е са. Ето са, почва. Какво става бето? О! Да, сега го гледам. Но ме кефи. Дай не прави брато, бро. Обаче е малко странно, колко време, защо са стивали президента, просто как си става от бюрото и ходи 9 минути. Долу ли са? Това е Путин! Да, да, яко е. Не са долу! Не са хора! Горе са. Не са хора! А да верно, че ти си... А, на кичен са, бе. А, ай просто вях, че егър слиза. Цената няма да падна толкова да си. Warren... И не скочи. Бето, криви се. Нали не си забрал как се игра? Аз защо съм... Аз защо съм... такова... Тост младеш, с който съм сега. Термайт, като имаме Боби, който е с това. Някой че кръшкаме помпата докато... Браво, Венци. Да, човек, те ще съм... Добре, защо не ги отселвам, подяволите? Добре, сега се тягам. Сега се лигава, про не ще се лигава, не знам какво. Знам що. Що се лигаваш, как си? Не знам, защото не искам просто. Я умирай. Да, вате, нямам патрони. Били го, браво, бе! Мога ли си за май? Не бе! Къде? Долу май. Warden, долу. Нямам никаква идея какво. Бе. Добре, спечели. SMG. На вуликери! Браво е. Много добър. Много добър. Aiming 100. Ой, май кинче, нун локинг! Да, има... After all these years, finally I have them all. Защото са всичките. Имаме тача. Значи трябва да имаме и чекал. Джукър. Топ 10 лайт президент Волкинг. Аз ги терминирам. Човек има ги дори арабския там, как той как се водеше? Той е... Шейхи беше. И как се водеше този арабския лидер? Главолидер, не знам. Халифат ли беше? Къв беше? Защо не са долу? Това е най-якото място, където ние можем да атакуваме. Най-горе са, значи. А, пак също не съм. Да, има го и... Намерих топ 10 такива White Walkings. С арабския халифат, ако така се рече, кралицата на Англия. Бам, бик, бам! Ле, как ми скараха кола. И ти взеха малко от живота, ако ти си клас. Ма не на трей. Аз са дошъл. Ей, аз там. Тук някой е бил. Да, опа.
Ле, Боби, искаш ли ти дрон, Боби? Как и пръснах тиквата на оная? Бе, ти пъпи скупи. Венци отгоре ще дойде то. Оф. Понял, Венци, пай се, Венци, пай се! А, така. Аз ще хеви бричинг. Аз ще имам друга страна. И аз съм с Венци. Дайте! Добре, бе, много сме добри. То отделено сръч. Какво? Ама, откъде те уби? На той е слязал надолу. Отгоре! Къде е, бе? Warden отгоре. Warden отгоре. Той малко не мога да се движа. Warden е отгоре. Оф, чек, сега трябва да се връщам ли, бе? Да. Мисъл... Добре, бе, бе! Не можеш да го щупиш така, стана. Абе, щупи го! Абе, щупи го! Ети, простотията свещена! Долу е това то. Ей го е. То ти нямаше шанс то с 7G-то е така да го изправиш цялото. Аз не бях и на 5 кръв. 10. Добре, 10. Ха-ха, мистер спринтър. Е, затова няма да мейвам финка, Инк си е най-добрия. Да. Ти какво правиш също с финка по дяволите? Ми, защото си просто исках да пром, да игра с нея. Време да, за... Да, викаш мейм без нея. Не, няма да мейм. Боби, къде си? Избирай бързо. Ма мен! Не, защо си с финка? Не! We need a heavy breacher! И Боби не говори. Не. Did that dog just say the doctor? We need to locate a bomb. Да, ма сега са долу, мерси, Боби! Само аз ли не чувам, Боби? Чувам, пак говори с някой. И не може да отдари 5 секунди да им каже, изчайте поне да си взема оператора. Може. И сега то няма смисъл да сме отдолу. Туна страна. Мале, колко сток тело сте изпращали? Аз много. Което е яко. Защото са смешни. Да, знам, яко е. Та-тра-та-тра-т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 а. Опа. Аз ги целя. Да, горе. Аз ги целя там. О, дори не са реинфорснали тук. Някой да идва. Аз. I'll bridge them. Не, стой. Чай малко. Аз сега приготвям инговете и... Някой ето там също да... също... Open up! Ауч, Венци! Да, знам бе. What is wrong with you? Бият ме, добре, хора, стрелите на рано. Добре, Венци, ти се бас, мен! Бойо! А, щупих нещо. Не знам аз по... Камера disabled, oh man. Ми, само ние оцеляхме. Да. Да, мен ще цели! А дори не гледа към мен! Оооо! Мен си убий ги. Те са. Да, убий, един, двама. Ето там имаше, как не го видя. Пази се, стой, трябваш ни. Кликни и наклани. Арбе! Чакай, стой, пайте се. Аз гледам просто дифюзера. Да, право ги съм тези. Чап лап. Айде бе! Право е! The comeback of Vincent. Тук са тесни. Ета част. Плюс че тия не знам как се закупчават. Аха, това се отделя. Аха, ясно. Окей, аз знам. Ясно. Бой, не ме карай пак да отваря Google Maps и да те търся къде живееш, да разбера защо не говориш. Do it. Come on. Не, няма. Okay. Да бъдем добричкай към Боби.
Той е на нас и ние към него. Той е към нас и ние към него. Посечай малко, не мога са. Добре. Да, разбира се. Не, какво иска с това DMR-а ли? То това е единственото, което имам. Some drama plates. Мрете, бе! Стигане. Аз след тук си ги ренфа, аз съм тези вет. Аз съм ето тук някъде ме пази леко. Никъде. На здраве. О, в джакал ме тракна. Амару ме уби. Дори. Не беше и джакал. Дева, ти ме видях къде си. Пак помагайте, там има. Къде? На бед, ясно. Ето един идва. Къде е? Да, там. Че. Е, дай някой от другите. Не ста. Ето само това виждам. Там има ли някой? Няма някой. Okay. А, е, тачър е на стълбите. Да, бате, то. Да, да. Сей кога е лесно. То се подразбираше. Добре, що им трябваше да ми взимат тей кога? Кво ми клякаш без свещник и аз се погледни, бати плъха. Кво цели е сей кога? Дева наркомана, керец и души самите собствените говна. Да му ги заврям говната в газа. Сега ти моля ти. Дева наркомана. Моля ти. Не искам... Мокни. Добре, извиня. И аз не искам много неща. Просто... Вие видяхте ли името на ония, който ме беше убил? Рики Цик? То ли? Е, сега като го убия, ще му клякам и ще му ебо путката мати. Не, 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 беше TV King of King. Или не знам, King не of King. Чакай, е, сега ще кажа, е, сега ще кажа. Кво ти стримваш ли? Да, бе. А, значи лес ще разбереме. Не, сега ти казвам. Защо не ми излиза, подявалите? Не ми излиза, че стримваш. Ми... Не знам. Аз съм ги пуснал на всички. TBT King of Kings е пуснал. Е, те уби. Просто злати, когато се ядосваш, опитаме да ти помогна. Да ти кажа, не се нерви заради тия нубове. Ма, нервирам се, няма как да не се нервирам. Ми поне тогава не ме отблъскава. Просто той намера ли го, ще му завра цайсите в газа. Не да извати моля. Цялата каска е така. Успокой се. А, ние целихме там. Боби, къде е подявам? Аз често не ми се тая, така че аз проширашкам и така. Аз дори не мога, разбира се, с чуби. Боби, аз идвам с теб, да знаеш. Е,
Чакай, Боби, тромбам. Надявам се да ме чуваш, де? Така. Вляво няма никой. Не, ти дори. Боби, дай някакъв знак, ако не чуваш. Опа, опа, Злати, има един при теб. Айде бе, полък! Чакай, май не е само той. А не само той. Лека полък! Лека полък. Тук е под нас. Добре бе, ела ме направи на нищо. Ела е на бета. На АДА. Рики. Добре, откъде? Отзад ли? Моля! Че виж го какъв е смешен! Те буквално те просто нацели през стената. То просто е така, стреляш една, но през стената. Нека в 52-ри. Да, смърв. Човек, що всички в тази игра са такива болъци? Сас. Айде да кежу. Дим да ям. Добре. И ще остане така. Да се чува. Да се чува. Бой, ти поне чува. Чуваш ли? Сигурно. Добре. А, добре. Мога да говоря. Поне ни чуваше, нали? Е, сега се бях заглушил и такова, защото... Добре. Какво ще правим сега? И чакаме Злати да се върне. Е, ти сега ще се би тарал спираш, или? Неп. Какво спираш? След 30 минути. Кога? 30 минути с 30 минути. Кога и? Ами, щом го чакаме, ще му почакате. Не, ще отия се, така да шупа. Не се не ти кажа да отия да свърши работата. Да.
Да. В YouTube. Името ми е комисар Венситули, затова напиши го така. И ще излезе. Венситули, както ми е тук името? Не. Без главни. Само като и въто са главни. Бойон бой. Добре, сега мисля, че най-накрая открих блока на Боби. Я да видим дали ще мога го изненадам. Ох, майната, може се запрати. Случайно да не е блока в друга държава. На улица Болярска е. Не, дай все пак да прати, но е колко близо си. Или колко далеч. Най-вероятно съм на майната. Чакай, обаче това пъча. Да им какво си сътворил. Още малко ти оставаш. Ето време, човек, че кажа, че този триъгълник е голям колкото Варна. Колкото триъгълник. Овче, като ти кажа, че този квартал е препълнен с блокове. Не, ти просто половината блокове бяха на другата улица. Да, защо те нямаше? А, говорих в телефона. Да. С кого? Тайна. Щях да питам. Нямаме тайна. Право да знаем. Дядо Коледа. Защо? Не, тайна. Трябваше да дядо се разбера с него за подаръци. Кои подаръци? Дали някой... Кой ще получава колан и кой подаръци? Не, не. За тебе колан. Това е ясно. Още опити. Това е същия блок, бе, по дяволите. Не е същия. Различен е, не виждаш ли, че един е на улица Мара Белчева? Чекай, аз вече се бъркам. Ти се бъркаш, бе, човек. Да, тия са два различни блока. Да, дори са на, и са на различни улици. Да. На всичкото отгоре. Очевадно. Чекай малко, съм се подсигурил. И... Чек, буквално почти всяка раз снимка без оня големия блок, който си изпратих. Кажеш, че съм близко. Къде съм изобщо? Outback. Ужас. Той искам да погледна така. Зай, ти си търсиш блока. Не само с улиците, че не съм запознат с тях. Добре, добре. О, тя си виж, че аз съм. Добро, те тия дървета пречат много. О, моля те, кажи ми, че е това. Е, то това дори не е 6 етажа, но яко. Къде по дяволите Америта улица, бе, мамка му? Ми, спалнах се на това част от училище, продължих напред. Перфектно. Буквално той, който кара тая Google Maps кола, буквално той върви по ЖП линиите, като прави някакъв супер, супер резките завои, едно се забива в сградите. О, да всичко отгоре трамвая и зад него. Просто си представете този шофьор какъв е. А сега ям мяу мяу. Да, гони го трамвая докато снима. Мяу мяу. Да ями, ями. Помня Джеригония, където беше на вакансия в Китай и пита от какво е това има и китайца му казва мяу мяу мяу. Мяу не е някакво, what the fuck? Да шватс, блин. А, човек. Това е невъзможно. Нищо не е невъзможно. Беше толкова близко до успех. А ти си мисля, аз съм се отказал, бе. Добре, бе, защо? Какво защо? Нищо! Тогава да какво? Какво? Вече Google Maps е срещу него. Прекалено много го използва.
безплодното ти време живееш и свърши. Горас. Това ли е? Не. Добре, колко тъпи блока има в този квартал! Какво очакваш да има? Ти кажеш, че ти живееш в Дубай. Това място май го знам. Това място май го знам. Какво очакваш да имах 5000 дървета и 2 сгради? Чекайте, тук е почти всички. Тук е главно цигански къщи. Не казвам, че живееш в цигански квартал, но... Да, два блока на улица и всичко останало от цигански къщи. Е, баси, педарас, обако! Броня, как излезна така? Оф, аз съм и сфинка за всичко отгоре. Перфектно. Аз още не е хедшот на дева наркомана, еми тоа ще умира. Бол читинг. And хекинг. Ще се появиш ли? Не щеш. Нещо си. Оф, те са там ли бе? Там са. Да, аз не знай. Айде. Най-добре похъпената чиадия. Да. Не имат пют! Само да кажа, аз сега ям. Какво? Идиот! Това че ми се случва за втори път поял лите. Не, аз не мога го видя. Чек, та кали ме просто ме оцели! Това го вижда. Репорт. For griefing. Това че за втори път ми се случва, той ме убива, аз нямам никакъв шанс. Нямам шанс да оцелея, защото аз не мога да го видя буквално. Защо не можеш да го видиш? Не, той ми излиза някакво... Той стрелва точно, ама някаква много малка дупка между там... прозореца или... Да, между там, между прозореца мястото. Майче, колко буквално е минал през тротуара с тази Google Maps кола. Къде я мине по... Мама прегажа един пожарни карти. Сран. О! О, чакай, има... Май го видях. Тъпата къща, бе. Нали знаеш, готов съм да чуя как ревеш. Да ти... Готов съм да чуя как ревеш. Не, няма. Не, след като изпратиш тази снимка. Менче, нали знаеш, че той може да ти казва така рандом места. Не е това. Не. Как се знам? Ние, той се мютна, за да реве на спокойствие. Това е много интересно. Аз буквално току-що преминах целия квартал. Познай къде живея, новото телевизионно предаване. Буквално преминах целия квартал, за да разбера къде по дяволите живее. Значи ще има 5 сезона. С по 10 епизода всеки час. Според мен са прекалено малко да. 5 сезона. Ой, този с Google Maps даже е спрял на бензиностанцията да зареди. Йее, прескочих къде се играме с този. А, по колко са, няма да ме фаун. Аз съм се отказал, ти си мислиш. Амаха, тире ме взе за пулик. I've been spotted, I don't know. Не, бър си стоя тук и си хиля. Абе! Циганин! Кога? То, и това ми не от тегра ме биеше. Я майната му! Какво става, бе? Би то кали просто го оцели с джазата си. Мен ми от тегра ме оцели докато дронва. А това ли е къщ, блок ти? Разпрах и газа на кали. Това отпреде. Това пък какво е? Какво подява, бе? Орикс! Орикс ме прегази като... Той под кого ти е домба? И аз те разбрах. Так. Какво? Тони Ейсна! Е, баси наркомана! Дей във лъка. Няма как да ни есне, като не сме петимата сесия. Венци на етва. Добре. Не сме, не, приятел. Продължай да търсиш. Продължавам. Но поне моля ти обещай, че ако го нацеля ще кажеш наистина. Поне това.
Но съм е кефи как ревеш. Не, не рева, не рева! I like the way you die, boy. Мъжете не реват. Тука кой блок сочиш по-точно? Отцвети го. Оня посредата! Добре да печелиш джакпота. Човек, преминах през този блок 50 милиарда пъти. Това беше първия блок, който снимах. Но ти напълно мазно каза, че не е той. Не. Е, миналата снимка само това го направих. Само тогава. Защото е съвсем... Това беше втората снимка, която правя. Е, къде, къде си пратил преди този блок? Виж, преди. Къде? Айде. Отговори след, си на снимката. Мисля, че е снимката след там, където ти изпрати облаците. Не. Това е друг блок. Добре, сета, поне го нацели, хай да съм жив и здрав. Да сме. Овчек, залепнах за леглото с това. Чай малко. Буквално, просто залепнах то. Ето, чакай. Аз тази снимка ще се я принтираме така на лъгомницата. Ето, ето. Ето, абе, той вече има такова, е ако... нас. Ако ме нацели, ще се събвам. Верно ли? Кво има до вас? Е, точно този блок е до нас, аз ти казвах Близо, ама ти реши да теш на майната си. Ти знаеш как му бърка, човек. Ти реши официално да отиеш на майната си и да дам на другия хрена. Беши, че ми помогна с Пипи Айланда. Добре, бе, бати, тъпата игра! Верен ли, добро утро, как спа? Аз без искам влезох тук при тях. Come on, you fucking piece of shit. Добре, това, чакай, нека, не е бати тъпта игра. Е, гати тъпия рунчек, защо не мога сега да се стегна? Да, защото ума ми е в Google Maps. Изкарвам го, време за Rainbow. Чай, стой. Шрек, зад я бери Шрек. You better start running. Аз го гледам. Кво направи? Някой може да разруши стената. Пой, кво направи тук, що? Бето е сега. Кой? Ти! Тига е Бето. Ти просто реплай на сточка. Какво? Е, даде, показвам ти това е, че... е самия блок. Което говоря, че е точно до нас. Ааа. Ето, е сега ще ти отбележа. Да, да, вижда се. Той е буквално зад твоя. Добре, какво се очаква? Какво се очаква да направя? Ето, Венци, само ти пратя колко близко беше. Ако се изпрати, разбира се. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ето, виж колко близо беше. А дайте такова партия. Дайте на партията. Добре, айде, това беше. Поне разбрах ви къде живееш. Ви макарони, бе. Как звучи просто. Е, някой говори за макарони. Дайте на парти, бе. А, Венци. Ма ние сме на парти. Не сте, на лаундри сте. Ми да, не сме на парти. Идиотас. I mean, we already said it. Та деска просто не би беше ден. Айде, утре ще ми е по-добре и май... Ооо! Защо всички имаме Invert Friendly Fire? Защо този идиот не име Кисадо реши да ни one-shotне всички с тъпата си джаджа? Защо го стреляш, бе, идиот? Айде всички да се самоубиеме в Фонзи. Не, няма! Ти се самоуби, това е достатъчно. Стой, без друго губиме. И какво като губим? Сега да се самоубием от живота, защото сме получили лоша оценка ли? Да, бе, добре. Ти така ще кажеш. Интригант. Не, бе. Бе, гъбазика се спокойно. А, тева... Не ми да да бега. Абе, той е докта всичкото отгоре, да се ревайвне. Той ще ги изкъби и трите. Ми, не ме, не е мой проблем. Да. Не, остави го, дай така да умира. Бето, виж го, гледай го и му клякай. Хе, отскочи. И така умря една втора от отбор.
опа. Охо, ти да видиш аз на какво съм. Абе, Злат, ти пред ти кои игри играеше преди да се съберем ние тримата да играем заедно? Бати, човек! Колко са? Двама, трима, 50-тима. И тая кат нацелихме довърши. То нашия тим беше гъв е мощен, 2 кила. И това е. Аз имам време за още един casual, ако искате. Да. Боби да го пусне. Браво. App Store ми предлага да си изтегля Just Dance. No! That's illegal. That's numb. That shit cancer. Oh, World of Tanks, please, бих я играл. Не, играй. Wow, fun there. Because it's a better game. Да, по-добра, макът нямам ни място. Еми, направи! Си. Направи си място. Коя е играта, която най-малко играеш? Не искам да си трия Generation Zero. И без равния играта с Боби. Аз много рядко отсъствам тече. Опс. Аз ще ви кажа, ако ще отсъствам някой ден тече. Може пак да изтеглиш. Аз утре ще поиграя малко Call of Duty. И утре ще имам скъв ден сме. Сега се наядох и просто... Днес сме... Утре. А не, понеделник. Утре сме. 22. Между другото сега, тъй като нали ние... Светата тройца, така да кажем. Решаваме какви игри да си вземем. Предлагам да. След и кои хора да добавим тук. Като излезе PlayStation 5, предлагам да мислим. Моля! Еми, имаме смисъл, сега имаме според мен достатъчно игри. И какво да си купуваме за PlayStation 5, а PlayStation 5 и цитата, кой ще го купи? Не, след PlayStation, след като си взем PlayStation... Ето може да се играе. Може някой от петицата играе с играча на четворка, така че това не е. Не. Да, мисля ми беше след като си вземем просто PlayStation петицата, тогава да мислим коя да ни е четвъртата обща игра. Да, ясно. То Rainbow 100% ще направя да играем с дискоци от PlayStation 4. Да, точно. И ще бъдем смърфове. Чот сме много добри и сме много добри. Ние сме същите акаунти. Ми да. Ето Ubisoft акаунта ни е един, тъй че. Да, просто продължаваме. Е, да. Е, да, ама сега кой ще поиграе за PlayStation 5 и сега ще играе на чефо? Да, той няма да има много голям смисъл. Комодора с нож, бе. Не, не съм аз. Ма, брат, ти пръста дикът, сакаш ли? Нен фрикин. Просто не мисля, че някой ще има толкова голям гений да го прави. Макар че ми е интересно PlayStation 5 с какви игри ще върви. Така примерно като излезе, дали ще може да си го купим в комплекс някаква игра. Е, сигурно. Ако има някаква на релиз. И... да. Топа нашия спаунпик. На релиз. Релиз the Kraken. Или X-купчето. X-cube. X-square. Чек джойстика вече. Какво джойстика? Беше с 5 см по-висок от от X-Cube. Добре, айде, сега стягам, просто нещо. Сена идея, аж беше на стълбите до А. Бро?
Добре. Ето я, даже я виждам, тя е там. Кефиш, ма. Така, правилно. Дейм се. Но съм точен, не. Добре, на стълбите долу е. За към отдолу нагоре. Мале, толкова направи бе. Окей, I think she dead. И не. Какво ми стана бе? Не знам. Не! Бегай! Мале. Нещо ми стана се има. Да. Гледате ли камерите? Да. Fuck it. Къде? Нямам никаква идея. А, горе. Все още ли е там? Изчупих едната с камерите. Някъде там е долато. Имаме една камера тук от... И, не, да, тази, която е в бомбата, беше чупена. Хибава. Отляво от някъде. Чувам я на един от сходовете на АТО. С вендинг машината. Е тук. Опа. Е тук, някъде. Има дронче. Ще види къде, сега ще я гледам. Аз ще гледам това. Now be warned. Да, ето я. Влиза вътре, Тя аз дефи... Тя... Вътре, вътре ще плантне. На бето май. Но в нея дефюзър. Кого ти казах? Ето е. Мамко, беше това? Не! Но... Аре то да го кикнеме. Не, аре. Не. Да, не, да не бъдат такива какви... Да! Оф, как се устрах така вече? Оф, моля те, Боби. Питаш ли мен? Какво? Питаш ли мен? Аз просто умрях. Сега ще се опитам да се побре. Да го кикнеме това, веднага. Да умира. Напусни, чат спам, напусни. Ай, ще играл с флашка. Но с кой да игра? Никъде съм. Е, мира, ако иска някой може да играе. Аз. Again. Damn, son. Protect the bomb. Оп! Добре, не на цели. Леле, колко за малко беше. Да. Да знам. За малко. Кога ще пи това? Оня. Ела, педарас. Къй да, защото той е единствено, който успя. Защо съм с помпа? Не знам. Оп, с паската съм. Бати от тиста. Е, сега ще му прости какво там. Чек, той беше единствения, който въобще си взе броня. А, добре, пойки. Е, Боби, тук с това ще го използва за мира. Не, Алберто, не дей. Тук може, мисля, че Боби ще го използва. Не, аз го казах това да го убиеме. Аре, сар. За такива хора трябва смърт. Трябва. Not enough room. Now it's enough. Опа. Опа, чувам ги да дръжкат отгоре.
This is not cool. Boy. Oh. Ще знам ли? Е там, край на коридора май. Офи! Къде? Нък ме уби от стата между А и Б. Яна беше... О, какво пребах аз? Колко тежко просто пребах аз? Просто те бяха двама, те бяха двама. Леле, колко тежко пребах аз? А она... колко тежко пребахте мен пак? Да. That's the whole point. Вътре се значи. На АТО. Ясно. Буквално аз така умрях. Бре? Бре? Идях. Чатпад. Да, обайно. Ма що бях се чатал нещо със се? Утре ще гледам да... Утре ще игра по-обре. Просто днес явно ще се лигавя. Днес просто не. Днеска просто не е ден. Днес просто ще... Не, не че не ми е ден, да просто ще се лигавим. Аз си го признавам. Днес ден за лигня. Да. Аз ако ще стягам, аз... Ще стегна ако искам. Ма са не искам. Що си лигло? Лигло. Па в игрите кой си? Сега ще ги тролим. С капитал. Не бе, чак, не бе. Чакай, клеймор на капитал не върви. Не бе, не бе. Да. Май да, да. Хъх на бент. Чакай, какво? Тук... Роклик, ама не спира се. Ех, аз ако се спирам, вие ще играете. Да играм там някакви мисии, си довършим броня. И вчера колко време играхте? Еми, до 2 часа. А, да, до 2 също. 4 часа. Аз помня. Ти получиш бисквитка за това. Утре поне с мен. Така. Сопри себе! Екам на страни, защото не се справя транчи с нещо. Блин. Пус. No, you do not see me! Ой, измъкнах се. Багетото е дълъг хляб. А, не бе. Като ние в Майнкрафт. А, пачата на уби. Карам. Е, там, на края на света. Не, исках аз да оцелее така с твата пистолета. А, е ще ход бричо. Леле, как ще гнати пръста тиквата, Боби? Леле, леле, леле. Идва Бенц, спокойно. Човек, аз съм на бомбата, почти нямам шанс да оцелея. Макар, че не виждам никого. О, мерси. Сик да бубу. Не! I'm still alive! I'm still alive! Не! Ти е лайв човек, буквално ме нямате. Не! Не! Ама брат, завъртях се! Завъртях се със щита! От тая игра. Това са шотка на ме цели! Fuck off. Как това ще му убие с това шотган? Убейте просто, плунка е. Да бубу. Е, аз си инжернах или... Бра. Фрост си инжернал. Is that a bro moment? Честно, дали Xbox шуми така както PlayStation? Адренос! Адренос! Да, мерси. Адренос! Не, ще не ми спаси нищо. Нищо. Адренос, трябваше да те спаси, а не да те завлаче в гроба. 90-я това е. Аз съм 98. А чекай, аз забрах, че играх на кежу, но сме спеши на Unrangle игра. Не. Венци, колко месеца ни е това разликата на тази игра? 3. Да, значи ти си идиот. Ти си я взе някъде на 10 април 2019, аз си я взех 20 януари 2019. А, сега ще видя. Нямам батерия на джойстика ми.
Аз помня, че когато ти си взе Rainbow, ние с Бо играхме Generation Zero и рейджвахме на едни контейнери. Какво? Аз съм на февруари 2018. Някъде там. Тя играеш Rainbow от февруари 2018. Да, някъде там. Да. Е, две години я играем, момче. То Outbreak ли беше 2018? Беше края на White Noise и да, след това дойде. Да. Аз тогава дойдох някак по средата или лек в началото. А, май не беше за Outbreak. Аз бях за Outbreak. Чакай, аз не бях за Outbreak. И ти беше за Outbreak. Не, не, ама аз имам Outbreak, защото си взех Rainbow Edition с Outbreak пакове, иначе не съм играл на Outbreak. Играхме на онова хелмиското с зомбитата, което това не беше Outbreak. Е, това е нали ония евент с чудовище? Да. Аааа... Той беше Готин. А, да, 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 да. Chimera тогава беше. Chimera. Chimera ще бъде. Как звучи? Да, знам. Това е смешно. Chimera. Operation Spaghetti Spaghetti. Нямам нито kill, нито асист и пак съм втори. Последен човек. Мотори! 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 Очайте да спра стрима, че миналия път не го спрях и той продължи до края на...